Има ли вик на покаяние в страната? Девет Уилкерсън, 16 юли 1985 година. Искам да ви съобщи какво се изпучва в резултат от служението с книгата ни Тори трябата на устата си. Очаквахме много критики и враждебни реакции, но не очаквахме толкова много хиляди възлюбени свети да ни пишат. Ние сме виждали същите неща. Бог е говорил на сърцата ни, че се да наближава. Предупрежденията ви изразяват точно това, което ни е казал Святия Дух. Има голяма вълна на покаяние, съкрушение, връщане към първата любов и повторно посвещаване на Господ. Пастори и евангелизатори не пишат и не се обаждат, разказвайки как сърцата им са били запалени отново и отново горят. Съживление от покаяние се случва на много места в страната. Книгата е използвана от Бога, за да ускори покаянието, което вече е започнало да се случва. В някои случаи призъва на тромпета просто потвърждава делото на Святия Дух, което вече е започнало. Получихме обаждане от Северо-Запада, в което ни казаха за пробуждане между дървосекачи в планините на Южна Канада, след като се прочели дори тръбата на устата си. Чуваме за много хора, които са оставили идолите си, върнали се се към молитва и интензивно четене на Библията, както и към чистота на сърцето. Панкари Главата за музиката на дяволите е шокирала съвременното християнско музикално съсловие. Така наречен лидер на християнска пънк група ме посети наскоро, беше ядосан и предизвикателен. Същия ден лидер на друга християнска хард-рок банда дойде да се видим. Това, което чух да излиза от устите и сърцата им е ужаси. Все още съм в духовен шок. Те смело заявяват, че заимстват идеите си от светски хард-рок и пънк-рок групи. Хвалят се, че са нови рок-пророци, използвайки рока за да станат герои, а след това ще използват този герой да проповядва Исус на децата. Те са толкова духовно слепи, толкова отдадени на идолите си, толкова неподлежащи на укор. Това е плашещо. Те не искат да говорят с мен за предупрежденията на съда, всичко, което те искат, е да дадат воля на чувствата си за това, че сме докоснали свещеният им идол. След всичко, което видях и чух, вече съм още по-обеден, че рок-музиката е най-мощният от всички идоли на Сатана. В книгата си казах, че те са толкова престрастени, че не биха приели предупреждение от ангели. Сега знам, че те отиват още по-далеч. Те отхвърлят ангели, пророци и Святия Дух. Всъщност, те ми казаха: Не ни пука колко се молиш или какво ти казва Бог, не искаме да знаем. Те ще продължават да се противят на предупреждението от Божието Слово, изопачавайки Словото и оправдавайки идолите си. Помоли Духа да ми покаже основната причина за пристрастяването им към идола на Рока, особено след като някои християнски рок звезди смятат себе си за пророци на християнската младеж. Това, което те правят е много опасно. Всъщност, те са най-опасните за Божието царство, заради заблудите си и заради влиянието им върху младите. Вече знаем корена на проблема. Библията говори за причината за да всички злини и това са парите. Ако християнският рок не продаваше толкова много албуми, ако не пълнеше концертите, ако не превръщаше изпълнителите в такива идоли, би умрал почти веднага. Книжарниците продават така наречените християнски пънки рок групи, защото децата купуват обумите и желаят това и долопоклонство. Става дума за много кинти, известност, изкачване в класациите, големи тълпи. Наистина, не става дума за това дали рок-музиката е зло само по себе си. Това е димна завеса от дявола. Корена на злото е любовта към парите. Желанието за популярност, да бъдеш на върха, задоволяването на злите капризи и желание на подското християнство. Това, което ме надвъжава най-много е духовната слепота на пасторите към този вид и долбоконство. Тези панкари и хардрокери имат църкви, служения и молитвени групи за тях, които ги окружават. Една панк-рок група посещава 50 на църква и пастори му режда концерти. Всичките ми казват, всичко е окей, okay, имаме гръб, пастора не е зад нас, църквата не одобрява. Колко жалко. Ние прощаваме греховете си един на друг. Одобряваме мерзост. Губим страх от Бога. Намингваме на греха, всичко е позволено, стига да дава резултати. Еремия гърми към нас. Ето, вие уповавате на лъжливи думи, следвате други богове. Дохождате ли после да стоите пред мене в този дом, който се нарича с Моето име и ми да казвате Отървахме се, за да вършите всички те мерзости. Еремия 7,8.10 Аз няма да спра. Призовавам пастори, родители на младежи, които са роби на Исус Христос изправете се в Неговото име и изложете и осъдете тези ужасни мерзости. Благодаря на Бог за тези, които изследват сърцата си и търсят Словото, защото аз съм се срещнал с някои възлюбени музиканти, чието сърца горят от желание да угодят на Господ. Те не биха направили нищо, което да наскърби духа. Молете се за тях, така че Бог да им помогне да видят корена на тези зли идоли, за да могат да кажат на нашия Спасител, по-скоро ще бъда просек, никога няма да бъда в квасациите. Ще започна светска работа, отколкото да служа или прави компромис в името на парите и славата. Идолът на телевизията. Нека ви кажа какво още наистина ме огорчава. Това е когато християни ми кажат, Дейвид, знаем, че си прав. Телевизията е идол, мръсна е, зла, извратена и става все по-лошо всеки изминал ден. Ти със сигурност каза истината. Вярвам всяка дума, която каза. Но след това те не правят нищо по въпроса. Те продължават да се седят пред този глупав идол, пилейки скъпоценно време на Бог. Мозъците им биват промивани от демонични влияния и нищо не се променя. Те позволяват на предупредителните стихове относно идолите да се излеят от главите им като вода. Те казват, но не правят. Всичко е просто на думи. Бих предпочел някой християнин да ме окорява и обижда, отколкото да се съгласи с посланието и да не се промени след това. Божи свети, духът е много ясен. Бог няма още дълго да търпи идолопоклонството ни. Той ще го осъди. Някои хора ми се ядосват, някои не желаят да получават повече почта от мен, но аз няма да спра да викам срещу този идол. Хиляди християни са го изхвърлили от живота си и сега разказват за Божията свобода и благословение, които се изливат в сърцата и домовете им. Този идол все още ли е в думати? дивана разположен ли срещу него, така че да можеш да седнеш пред него и да нахраниш душата си и ума си? Имате ли страх от Божието Слово? Кара ли ви да треперите? Би трябвало. Имам силно Слово от Божията тронна зала за онези, които отказват да оставят този и други идоли. Бог ще премахне радостта и гласа на веселието. Може да се окажете в опасност да загубите гласа на невястата. Защото така казва Господ на силите, Израилевия Бог. Аз ще направя да престане в това място пред очите ви и в вашите дни гласът на радостта и гласът на веселието, гласът на младоженеца и гласът на невестата. И като известиш на тия люди всички тези думи, и те те рекат, защо изрекал Господ това голямо зло против нас? И какво е беззаконието и какъв е грехът ни, който сме извършили против Господа нашия Бог? Тогава да им речеш, Понеже ме оставиха бащите ви, каза Господ, та да последваха други богове. Служиха им и им се покориха. А мене оставиха и закона ми не опазиха. А и вие сторихте още по-лошо от бащите си, защото, ето, ходите всеки по упоритостта на нечестивото си сърце. И не слушате мене. Еримия 12 Моля ви, не ми се досвете. Купнея за овцете всички идоли да паднат, всички раздвоени сърца да се покаят, така че да запазят Божия плед за тях и за домовете си. Аз съм само един от господните пазачи. Умолявам ви да ходите в страх от Господа и да се покорите на призива на духа да се оттеглите от света. Страшно предупреждение е да чуеш, че можеш да загубиш гласа на невястата, че Христос може да каже «Ходи си по твой идол, гласът ми няма да се слее с гласовете на тъмнината». Пророчество. Виждам, че нещо се задава и това радва сърцето ми. Виждам Святия Дух да пробива сред Божия народ с такава убедителна сила, такъв дух и нужда от сърдечно покаяние, такова душевно търсене с такова слава от Бог, покаяние и плач, шумен плач, свята скръп по греха ще падне и ще смаже всеки в дома му. Виждам стотици служители, които ще бъдат обвинени от словото, което идва, толкова свято, толкова мощно, че Божиите хора ще се проснат по очи и ще се покаят. Служители ще плачат, изоставяйки предоподейства сексуални грехове, скрити грехове от всеки род. Виждам стотици служители и съпругите им вдигнати ръце, викащи към Бог, са и изцерение. Те ще лежат на пода в коридорите, ще плачат в туалетните, ще се облегнат на столовете в църквите, ще залитат и ще падат под осъждението на Святия Дух. Вече имаме вълна от покаяние. Тя ще се разпростре. Святия Дух е обещал да изчисти синовете на леви, служителите, и тези напълно покаяли се очистени пастири ще излязат и ще съберат невястата. Други ще закоровят сърцата си и ще избягат от дома, ядосани и непокорни. Те ще се насмиват и подиграват на вълната покаяни, защото сърцата им са раздвоени и вързани за идоло. Призъвът толкова висок, толкова ясен. Покайте се, оставете всичките си идоли, очистете сърцата и ръцете си. Обещано е проклятие, което ще дойде върху нези, които не вземат при сърце Божите неща. Пророк Малахия предупреждава. И сега, ето заповедта, която се дава на вас, свещетници. Ако не послушате и ако не вземете при сърце да ударете слава на името ми, каза Господ на силите, тогава ще пратя върху вас проклятията и ще бръка на благословенията ви. Дори ги проклех вече, понеже не вземате това при сърце. Ето, аз ще разваля семето ви и ще намажа лицата ви с нечестотии, нечестоти от жертвите ви. И ще бъдете отнесени заедно с тях, и ще познаете, че аз съм ви пратил тая заповед, за да бъде потвърден заветът Мислевия, каза Господ на силите. Молахия 2.1.4. В случай, че някой иска да изхвърли това предупреждение като неуместно старозаветно проклятие, чуйте това. Затова внимавайте, не би да ви постигне казаното от пророците. Деяние 13.40.